От начало, господин Млад Добре. Меринджей. Така, тръгваме към... Добре. Тръгваме към един... Оле, толкова зле се снимам, че не може да бъде. Тръгваме към един много известен салон. От Нова телевизия ни организираха да разгледаме няколко булчински рокли в салона на София Борисова или Романтика Фешън. Той е доста известно, трябва да го знаете. Между другото, закъсняваме и трябва да прачиш локация веднага. Чакай, стой. А ние сега ще можем ли да стигнем? Нали викаш, че има някаква катастрофа? Ами да, за жалост. Хора, пазете самолова. Дай да разкажем на хората историята за този канал. Какво ще има, какво няма да има. Добре. Ако това ще е първи епизод, защото тя се беше много надъхала за първи епизод. И си говорим вечерта, ще снимаме, защото трябваше да избираме място за сватбата. И ще снимаме там от местата, от църквата, от там насам, докато обикаляме. И после това нещо ще го запишем и ще говорим, нали? После ще слагаме кадрите върху това, което сме казали. Накратко да ви обясним процеса. Снима. Не, вярно, имам 2-3 кадъра. 2-3 кадъра, за примерно ние искаме да направим 10-минутен клип, тя за 2-3 кадъра мисля, че мине. Няма, ще го измислим, ще го натъкмим някакси. Ще го натъкмиш. Понеже не може да се повтори. Така че... Ще се ходи на проби, нали, за маса. Да, ще се ходи, ама... Просто можеш по-рано да стигнете до тази информация, но заради тази ще видим. тук. Ще видим. Виж сега, след като аз ще си го обработвам, ще си го направя да стане. Майко, късмет ви желая на тия, които гледате. Добре. Общо взето, ще започнем този канал с организацията на сватбата. Нали, тук там беше... Като минавам през ръсти, Като... ще добавим и така, като ходим напред-назад някакви влогове. Но, както казах, ще стартираме с клипове за организацията на сватбата. Така. Минахме при София. Първо всичко беше прекрасно. В смисъл отношението и професионализма и от всякъде топ. Разбрахме се с нея да се свържем някъде края на февруари, началото на март. Вече да започнем някакъв тип проба, нали, да си избера рокля, евентуално ако искам нещо да се направи къстъм. Т.е. нали, по мое желание, да може да има време. И сега, нека питаме моя мъж, хареса ли му? Хубаво е място със сигурност. Обаче влизайки толкова бели рокли, човек чак страх да хваща. В смисъл, така наредени една до друга. Може би сте видели вече кадрите. Супер много рокли, направо не знам, аз ако съм не мога да си избера. Те всички еднакви. Все бели. Как са еднакви? Всички са бели. Не, света е еднакъв. Всеки модел е толкова уникално различен. Просто си нямате на представа. Тя ми показа няколко, които биха ми стояли добре. Себе си като говориш сама. Добре, научи се. Добре. Тя ми показа няколко, които биха ми стояли добре на фигурата. Каза пред интервюто, което ще е на кафе. Така че, нали, аз не казах и реално роклята, която искам, не сме я показвали. И реално и Добри не я знае. Само на нея я показах. Така че тя каза също, че мисля, че ще е доста добре, защото сватбата ни ще е лятна. Искам да е нещо
Лекичко ефирно, нали, не искам да умра от жега, все пак. И така да ми е удобно и за танцуване. Също, между другото, много яко, вкарали са нови модели кецове. Много готини. Кецове за сватба? Да. Значи, когато, примерно, си минат всички ритуали, всичко, което трябва да се снима и започнат танците. И обош сватбените кецове, баси яко. Сватбени кецове! Вземи тия кецове. Не знам дали ще ви хареса този влог. Напишете в коментарите дали ще ви хареса. Дали искате още такива влогове. И тия влогове не ги обработвам аз, ще ги обработва жената. Искат, не искат, всичко ще получат от сватбата. От организацията. Не бе, от сватбата, да, ама по принцип влогчета е така да си лафим с вас. На мен ми е много интересно. Ние не си лафим с вас, ние ви говорим само, защото вие ни отвръщате. Много вярно. Да, и... Между другото, това е първият клип на Йоана, който, нали, тя така повече снима. Нали, да хване камерата, да я държи, да снима, нали, тя да говори с вас, пред вас. И не се притеснява, бе. Изобщо ни пука, брат, че хвана камерата и все едно цял живот е държала камера. Аз първият път, като хванах камера, бях като готнал бастун. Стоя, чудя се всяка дума да си премеря, какво ще кажа, ама ъгъла хубав ли е, светлината става ли, ама засякох ли, дай ще го повторя, ще го потретя. Значи имало клипове, къде съм ги снимал дни, ама като ви казвам дни. Толкова съм преснял, че не е истина. Нали, вече съвсем различно е и след игрите и всичко. Много по-отпуснат съм пред камера, пак имам леки задръжки, но е много по-добре. Нашата фана камерата и все едно цял живот е държала камера. Аз това, кога съм го правила, ти още камера не си знал какво е. Виж? Гледай, кое е? Келеш. Я кажи кой е номер си. Една година по-малка съм от теб. Леле! Между другото, нещо много яко за сватбата. По принцип имаме една година разлика с Йоана. Обаче сватбата ще бъде август месец. Аз съм роден на 30 май, тя е родена на 13 септември. Аз на 30 май ще стана на 23, а тя все още ще си е на 21. И когато се оженим, ще имаме 2 години разлика. Така че си още по-голям келеш тогава. Да. Аз това даже, като напитаха за годините, и аз помниш какво тръгна да кам на 22, на 20... Да, даже много се обърках просто. Ама... Да, иска да ви кажа, че имаше значение, когато запазвах място за църковния брак, нали, ден и час. Имаше значение на колко години ще сме в деня на сватбата и, нали, моят рожден ден ще мине. Аз казвам, аз съм на 23, тя, аз съм на 22. Да, бе, на 22 си, къде е септември месец? Не, аз бях така... И той трябваше ми подскаже на... камерата карам. И той трябваше ми подскаже на колко ще са. Някой път се налага. Между другото, днес имаме индивидуални с Адриан, Калуян и с нея също. Не, с мен нямаш индивидуална. Ти сама ли ще тренираш? Да. Ама ай да снимаме как тренирам хората. Ти си ги снимай. Брада. Снимай си ги. Снимай си ги. Ще снимаш, ще помогнеш. А нали искам и аз да тренирам? Хубаво да и ти ще снимаш твоя тренировка, аз ще досаждам, ще ми досаждаш. Трябва да направим съдържание за хората, не само да се караме на камера. Не си че в Ерекса имам точно направим чувство, че понякога е половин час тренировка и да се занимавам с тебе. Обаче усещам, че в този канал мисля, че ще успеем да си прехвърлим истинската емоция, която ни е в живота, помежду ни всички отношения, които имаме, така леки джавканици, такива да се нахъсваме един на друг. Мисля, че успеем да ги прехвърлим, защото, нали, аз нямам задръжки пред камерата и както разбрахме и нашата принцеса млада и тя няма задръжки. Да ти обърша грима. И така. Айде ходим до магазин, моля ти се, много съм жадна. Аз ще спра на магазин, че ще следиш. Добре. Как? Значи пуснала си парното на 17 градуса. Горещичко бе. Трябва да е на мен ми е студено, трябва да е на 30. Как на хай? На хай, да. Престани с това хай. Ама на хай, така на 22. На 22. Значи тя е най-зиморничевия човек на света. И в колата си пуска студено. Абе в колата ми става лошо, като ми е горещо. Не, пусна Ти ни го пускаш. Нагъл старозагорски шофьор.
Съта ли бе? Аз съм Сата. Аз си мислех, че той. Аз съм старозагорски номер и се правя, че не съм от тук. Къде отиваш? Ти искаш нещо? Да. Монстър. Къв бял, такъв? Бял. То няма друг. Бял. Да. А ако има от този? Няма. Ако има от него? Няма! Някой път, като ти кажа нещо, което съм сигурен, че е така и тя като ми опонира всеки път, направо обяснявам. Казвам ми, че съм сигурен, че няма всеки ден си пазарувам от този магазин и тя ми се прави, ами ако има, няма! Вече сме в студиото, аз пообработвах около час и половина. Обаче знаете ли кой ще обработва? Кой става? Върви ли клипчето? Мъча се, ама става малко бавно и славно. Тормози се, но все пак обработва и има желание така, гори. Питам, а той как става, това как става. Слага си някакви музички интересни. И да, може би това ще са премеждията. Ще има изтрих всичко, как да върна назад, това как да оправя, това как да оправя. Но ще се научи, има желание, това е якото. Обаче, приключваме с обработката и отиваме тренираме, защото аз имам индивидуални тренировки, които трябва да проведа, а тя ще дойде да си разцека малко в заличката, някакви стойчици. Сигурно ще ви пуснем някакви кадри от залата, но горе-долу към края на влога сме, така че да знаете, че поприключваме. Така колко хубаво влиза светлината. Да, жена, ела до мен. Доволна ли си? Да, защото се преобляках в удобно. Да, тя се преоблече, аз под горнището съм срезата. Трябва да се преоблека сега в студиото и тръгваме. Доволна ли си от клипа? Ще стане ли интересен за хората? Цяло сега, след като ме посъветва, доста го съкратих, нали, да няма някакви излишни тъпоти и скучни неща, разговори. Макар че нашите разговори... Все са скучни. Не е глупости. Така че ще се постарая за първия ми клип. Много. Първият ни? Това е общ канал. Не, защото аз го правя този клип. Да, но ще е първият ти клип в общия ни канал. Моя клип е. Това, че ти участваш в него и ще е в нашия канал е моя клип, защото аз го правя. Как ще е твой клип, бе? Искаш ли да спре да изтрие всички кадри, да не е твой клип? Не, вече си в моя лаптоп, защото наистина е моя лаптоп. Добре, твоя лаптоп. Кой го изплаща? Аз? Аз? Да, така. Добре. Това е. Отиваме тренираме. Ще свим на залата. Сега сме в залата. Ето ги, момчетата отзад. Сега... Ще тренираме ли? Да, така обяснявах на хората. Поне аз днес лично искам да наблегна на стойката, искам да да използвам няколко упражнения за силова стойка, за да мога да си най-накрая да я направя. А ти? Какво мислиш да правиш? Аз ще тренирам двама човека. Това ще правя. Ще им правя трасе, ще им правя баланс, днес ще правим баланс с тях. Но за баланса първо ще ги поизморя малко да са изморени докато са на баланса. И това е. Аз не знам дали ще тренирам, по-скоро ще тичам покрай тях, нещо ще им обяснявам. Това е достатъчна тренировка понякога. Да, понякога и това стига. Защото днеска беше доста натварен ден на работа, после снимките за роклета, обработка, тренировка и после пак обработка. Това е живота, скапа. Така, започвам първа с една хубава загравка за ramена и за китки, защото е много важно, иначе може да се контузя при стойката. Привидно не е кой знае какво, но все пак аз предпочитам да пазя тялото си, така че започвам, както казах, загравката.
Така, сега е време аз да ви покажа малко част от моята тренировка. Ей ги момчетата. Тичате яко. Приготвил съм им нещо много високо, но се справят. И то доста добре. Как е, момчета? Не ми е екстра, не знам за да Да. Общо взето това е трасето. Имат много да скачат. Ето сега трябва да се засилят и да доста висок скок. Това е в порядъка на около 2,5 метра, може би. 3 отива. Трябва да скочат, да слезнат. И сега следващия им компонент е една двойна щанга и трябва да се съберат всички гирички, които са по трасето, като те сами ще трябва да се навигират заедно и да спазват баланс. Паднете ли, се връщате от начало с щангата и прескачате куба, за да започнете пак. Общо взето, днес ще ги помъчим малко. Еми, тук що паднаха даже. Да, това е моята тренировка. Йоана сигурно е показала нейната. Аз също ще се включа след малко. Някой от тях като се поумори, ще влезе на него място за една обиколка. И след това той ще влезе отново на мое място и аз ще заменя и другото момче. По този начин ще играят постоянно, но и ще имат време за почивка, пък и аз малко да потренирам, защото трябва да се влиза във форма. Я видим какво прави жената. Цъка тук нещо, я ви покажа. Какво прави, же? Силова стойка. Я видим се. Майо, това даже вече сластив човек, много ми е гадна. Оче, печеня ми. Как е тренировката днеска? Добре, в принцип е по-добре опитите от миналата зала, ама... Пак не си доволна нещо. Ами не знам защо не мога да усети тази силова стойка, просто. Голямо трасе им направих, яката ги мъчи. Аз сега искам долу да видя, да. Да, добре. Ела. Гледай какво става. Ако паднете, се връщате от начало, нали знаете? Така сега завърта аз. Аз ще дам малко. Така? Ай, дай само направи само. Ако паднете, се връщате от начало, остави една щанга. Чай по-бавно. Опитай ти да спреш. Не, чай ще върна малко. Свъртия леко назад. Я кажи на къде е посоката? Назад е как? При те. При мен посоката е само напред. Погледни как се прави. Не си престиш. И сега? Айде, че успех. Искаш ли да пробваш нещо от моето трасе? Ама добре, много съм изморена. Така, има един четворен куб, който е страшно висок. Добре, застани до куба. Еми, почти 2 пъти колкото тебе. Айде. Малей. Майко! Едвам! Качих се. Май беше грозна. Не, добре. Мале, много изморително, леле. А сега как ще слеш? Пускам се на нивото. Марапиш. Страшна работа си. Ако всеки се подготвя пред теб, не знам. Извиняй. Я покажи на всички момчета. Чай, че тия пичуи се разиграха нещо. Покажи на момчетата как се прави силово. Силово? Не. Ей, ти ма измъчи се. Ела. Да, още едно. Малко съм поизморен, защото прави без стойка, ама... Добре, чай промъщено. Много тегла тази моята жена, бе. Як те ги правих, бро? Аз даже днеска си мислех, че трябва да понаправя, защото скоро не съм.
Ама пак няма да е днес. Аз викам да казваме край на нашия влог за днес. Време е, да. Това беше един ден с нас. Ако искате още видеа, коментирайте, харесайте, абонирайте се и ще се видим другия път. Да. Чао от нас. Ай. Браво, Филипс! Време е да кажем чао на залата. Смачкахме я тази тренировка днеска. Много добре. И последни си тръгваме, но само така се постигат резултати.